Старт от 500. Тук на линиите ли? Олекотелното Маховиче. След линиите ще стартираме. Добре, тук леко може да мина леко. Леко по линиите, след това стартираме. Старт от 500. О, Махови камата! Така, Брат, това за кондофрени подготовка правим. брат се подготвя много сериозно мивка първо. Бате, номер е важен. Ще извадим мотори, ще го сложиме. Ще изпитаме за 24 часа да свършим. Не, маховиците. Не, маховица. Да. Не мога да се кара, да, правилно. Иначе големия мотор в гаража за вид, покрит. Его майстора. Той е педерас, бе! Брат, парите тик-такът, я. Чакай да снимаме парите. 25 стинки, его е те. Бата си... Да, ма сега трябва да стъкнеш друго, бе, брат. Мале! Уде, ма! Така да го пени, мисля! Така да го пени! Брат, те не ме отпознат вътре колата, бе! Абе, те ще ни пуснат и там на това или не? Не, много сме. Я гледай, я го е! Жита правим го, бе! Колата чисто нова, да радо ние се подготвя. Просто в гарнето да го изчисти с маслото. Не, пера! Не, че караш вода от турбото! Прави го, бе! Гледай! Майсторе! Бъде парастройката! Бъде само парастройката, за съжаление! Огледалата ми изми! Огледалата! Маленко ги надскачиш! Заедно!